Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. България може за първи път да има редовно правителство с двама премиери, които ще се сменят на ротационен принцип. Обявиха го рамо до рамо Николай Денков и Мария Габриел, номинирани от първите две политически сили. Подобен политически ход проработи с ротационен председател на Народното събрание. След като първия мандат не успя, ще успее ли втория? По света и у нас започва. Кандидатът за премиер от ГЕРБ СДС Мария Габриел върна празна папка с първия мандат на президента Радев. Заедно с академик Денков, лидерите на двете формации, имаме ясно виждане за това, че вторият мандат трябва да бъде национален. Пътя, по който сте се насочили, изисква много интензивна работа и най-вече интензивна комуникация пред българското общество. Иван Гешев разпространи запис между него и члена на Висшия съдебен съвет Йордан Стоев, който го убеждава да подаде оставка. Прокуратурата разследва сигнали срещу Бойко Борисов, Мария Габриел и членове на съвета. Как работи моделът на ротационен премиер в Румъния и защо е ключов тест за управляващата коалиция в страната? Гърция вероятно върви към нови избори. За реакциите след вота от специалните ни пратеници. 12-годишно дете кара кола с 120 км в час по магистрала Тракия. Младежа изпреварва тирове, коли, прави маневри от ляво надясно. Започва централната емисия по света и у нас. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. Горещо начало на политическата седмица. Две ключови изявления за държавата в един и същи час. В 14 часа кандидатите за премиери на двете коалиции, Мария Габриел и Николай Денков, обявиха, че ще има правителство с втория мандат за 18 месеца и с ротационен премиер. Вторият мандат ще бъде национален. Ще се търси конституционно мнозинство за съдебна реформа. В същия час главният прокурор Иван Гешев обяви края на подумите му за владяната държава. Той разпространи запис от разговора си с члена на Висшия съдебен съвет Йордан Стоев. От него става ясно, че Стоев е посредник, който предава послание до Иван Гешев, че ще получи гаранции за сигурността си, ако подаде оставка. По-рано от прокуратурата съобщиха, че проверяват сигнали срещу политици, сред които лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов, Мария Габриел и двама от членовете на Висшия съдебен съвет, които искат оставката на Гешев. И така, какво стана ясно, след като първите две политически сили се разбраха България да има правителство с втория мандат и премиер на ротационен принцип. Номинираната за министър-председател от ГЕРБ СДС Мария Габриел върна празна папка с неизпълнен мандат на президента Румен Радев. Очаква се кабинетът с втория мандат да стъпи на основата на преговорите до сега, както и на състава на предложения от Продължаваме промяната Демократична България състав на кабинет, който първоначално беше отхвърлен от ГЕРБ. В Народното събрание първите две политически сили ще имат стабилно мнозинство от общо 133 депутати. ГЕРБ СДС имат 69 депутати, а Продължаваме промяната Демократична България 64. Всичко важно от днешните изявления и решения, както и за връщането на мандата от нашите репортери Деси Маркова и Вера Александрова. Първо към Деси. След почти два месеца от последните предсрочни парламентарни избори, това е първата сериозна заявка България да има редовен кабинет след пет поредни избори. Дължината на този кабинет двамата ротационни премиери очертаха като 18-месечна, като те ще се сменят на 9 месеца. Първи позицията на премиер ще заеме академик Денков от ПП-ДБ. След това ще има промяна, ротация, нещото, което е ново и за първи път в България.
България ще се случи. Стигнах се до там заради антагонизма между първите две политически сили до сега. Първата заяви още от началото, че няма да подкрепи мандат и участие на ГЕРБ в правителство. Втората политическа сила заяви, че ще направи свое, но не срещна достатъчна подкрепа. Очевидно се е стигнало до достатъчно отстъпки, за да има България редовно правителство. Повече подробности вижте в репортажа. Трудна ситуация с реална опасност да се отиде на поредни шести избори без ясен резултат, както и бюджета и всичко, което притеснява хората, с основните мотиви. Двете коалиции, ГЕРБ-СДС и ППДБ, да се разберат да управляват заедно с втория мандат. Двамата премиери в това правителство на ротация говориха по реда, по който ще управляват кабинета в следващите 18 месеца. Сега, когато е ясно, че е много трудно, невъзможно бих казал да се реализира първия мандат с подкрепа от 121 депутати, това, което предложихме на ГЕРБ-СДС, е да използваме целия този натрупан импулс, да стъпим на законодателната програма, на управленската програма, която още малко трябва да сточни, но е добра основа, да стъпим и на състава, който след това може да бъде така прецизиран предвид новите обстоятелства, в които се намираме. Имам предвид това, че ние търсим парламентарна подкрепа от ГЕРБ-СДС. Имам предвид, че имаме вице-премиер, който се предлага да се включи, а след това и премиер на ротационен принцип. За нас е важно да получим съгласието на тези кандидати и ако някой от тях се откаже или ако има друга причина, да се сменят някои от имената, но това да бъде по-скоро като изключение. От ППДБ дадоха оценката си за Мария Габриел още когато тя беше номинирана за премиер с първия мандат и за това нейната фигура като вице-премиер е била безспорна. Мястото на Мария Габриел в един такъв кабинет е напълно ясно. Тя е човека, който може да помогне изключително много за реализиране едни от най-важните приоритети в нашата законодателна и управленска програма. Интегрирането в европейските ни структури, приемането в Шенген, в еврозоната, изисква както много сериозен експертен потенциал, така и много сериозна подкрепа от нашите партньори. И аз поне не знам по-добър наш парламентьор, представител в европейските институции в този момент, който би могъл да помогне да се реализират. Между двете коалиции е договорено промени в първоначалния персонален състав и структурата на Министерски съвет да се правят само със съгласието и на двете страни. Първият ротационен премиер на това правителство обяви приоритетите му. Правителството с втория мандат се ангажира да реализира конституционна реформа за промени в структурата на прокуратурата и Висшия съдебен съвет. Да внесе срок редовен бюджет до 3% дефицит при запазване на социалните плащания и без увеличение на данъците. Да изпълни законодателната програма и да спази приоритетите за приемане в Шенген и еврозоната. Да промени изборния кодекс, така че да се върне машинния вод, както и да промени състава на Централната избирателна комисия, така че да се гарантира честността на вота на българските граждани. Академик Денков пое ангажимент. Ако по някаква причина изпълнението на управленската програма, законодателната програма тръгне на криво, аз ще си подам оставката, за да знаем, че процеса ще трябва да рестартира отново. След седмица на преговори в парламента за първия мандат, Мария Габриел благодари на всички, с които е разговаряла. И аз искам най-напред да благодаря още веднъж на всички. ППДБ, ДПС, БСП, Има такъв народ. Водихме разговори с тях и смятам, че показахме, че с диалог, отговорност и принципи има възможност, трудна, изискваща усилия, преговори, но и яснота и твърдост в устояване на позицията България да има редовно правителство. Както и това стана пред всички вас, с БСП не се получи. Очевидно имаме повече различия, а не сближаване. Радвам се, че тези различия станаха ясни по време на разговорите, а не след това. Водейки преговорите, мисля, че също толкова ясно, както и академик Денков каза, се видя, че
стабилно правителство между първите две политически сили има възможност да стъпи на здрава и принципна основа. Двамата премиери на ротационен принцип вече са изработили първия съвместен документ, върху който стъпват – Декларация за национално отговорно управление. Тя трябва да получи подкрепата от парламентарните групи. Тук искам да благодаря на лидерите на ГЕРБ СДС и ППДБ, които през последните 48 часа с разум, а не емоция, заедно с мен и академик Денков участвахме, за да получим подкрепа за днешния документ. Неговият текст, както ще видите след малко, показва колко много отстъпки направихме всички. В името на едно – България да има редовно правителство. Мария Габриел представи текста на декларацията. Парламентарната група на ГЕРБ СДС, 49-то Народно събрание, ще подкрепя правителство, сформирано спазвайки следните принципи. Вторият мандат ще бъде национален и ще се използва за излъчване на стабилно правителство, около което да се формира конституционно мнозинство. Правителството ще изпълнява съгласуваните законодателна и управленска програми. Ще се подготвят и приемат промени в Конституцията на Република България в диалог с всички парламентарни групи, включително промени в структурата на прокуратурата и ВСС. Ще бъде създаден механизъм за предварително съгласуване между парламентарните групи на номинациите за регулаторните органи, избрани от парламента, с оглед гарантиране на най-добрия подбор на личности с високи професионални и морални качества. Законодателната и управленската програма ще бъдат приложени. Съставът на първото правителство с ротационни премиери ще стане ясен седмица, след като президента връчи втория мандат. Политическия съвет към коалицията ПП-ДБ е взел решение да подкрепи правителството, за което току-що говорихме. Но все пак органите на отделните формации в Демократична България все още не са взели решение на своите партийни структури. Затова пък от ПП-ДБ днес категорично заявиха, че ще подкрепят декларацията, която ГЕРБ предлага. За общия кабинет втория мандат Деси Маркова. Минути след изявлението Мария Габриел върна неизпълнен първия мандат на президента. Вера Александрова проследи срещата. Точно седмица, след като кандидатът за премиер на ГЕРБ СДС Мария Габриел получи първия проучвателен мандат за излъчване на правителство, днес го върна неизпълнен. Президентът Румен Радев каза, че следващите дни ще връчи втория мандат на втората по големина парламентарна група Продължаваме промяната Демократична България. Мария Габриел каза, че последните дни е провела много интензивни разговори с политическите сили и заедно с кандидата за премиер на Продължаваме промяната Демократична България, Николай Денков, имат общо мнение, че страната има нужда от редовно правителство, излъчено с втория мандат, което да е национално. Вижте още. Мария Габриел обясни защо папката с мандата е празна. Защото в нея и от името на парламентарната група на ГЕРБ СДС няма да допусна да има имена на хора, които не са резултат следствие на открити, ясни разговори, а са резултат на задкулисни договорки. Това не бих го допуснала. Мария Габриел напомни, че от разговорите с партиите в парламента още на ранен етап са проличали различията с БСП. А от срещата с другите политически сили е станало ясно, че може да се намери подкрепа за редовно правителство. Тя даде пример с огромното мнозинство, с което бяха прияти на първо четене промени в наказателно-процесуалния кодекс и закона за съдебната власт, с които се въвежда механизъм за контрол на главния прокурор. Приветствам това конституционно мнозинство да извърши реформите, които ще позволят в България да има чувство за справедливост и да говорим за силна и антикорупционна България. Според Габриел, разговорите в последните часове са показали, че първите две формации в парламента могат да са основа за стабилно управление. ГЕРБ СДС и ППДБ преговаряли с разум и много взаимни отстъпки в името на това България да има правителство с ясни цели и приоритети. Заедно с академик Денков, лидерите на двете формации, имаме ясно виждане за това, че вторият мандат трябва да бъде национален
и той да търси подкрепата на това конституционно мнозинство. Потвърди и пред президента, че двете коалиции ще излъчат премиер и вицепремиер на ротационен принцип. Подчерта, че за нея приоритет остават българските граждани и авторитета на България. Всички заедно, полагайки същите конструктивни усилия, за които вярвам, че беше използван този първи проучвателен мандат, съм убедена, че съвсем скоро можем да покажем резултати. Благодаря ви от сърце. Президентът Румен Радев благодари на Мария Габриел за усилията й да състави правителство с първия мандат в един силно фрагментиран парламент и предупреди. Когато първият мандат не успее, всеки следващ означава още по-тежки, а понякога и трудно обясними компромиси и рискове за обществото. Пътя, по който сте се насочили, изисква много интензивна работа и най-вече интензивна комуникация пред българското общество. Президентът Радев призова депутатите заедно с процедурата за излъчване на правителство да не забравят и законодателната част от своята работа. Да не бавят приемането на бюджета и на важните закони, защото те се очакват от българските граждани и са изключително важни за българската държава. Президентът Радев ще връчи втория мандат следващите дни. В късния следобед Бойко Борисов събра в централата на партията парламентарната група на ГЕРБ СДС и заедно с Мария Габриел обясни как и защо се е стигнало до днешния компромис за национално правителство с втория мандат и ротационен премиер. По думите на Борисов, каквито и обвинения в предателство да бъдат казани както за ГЕРБ, така и за Продължаваме промяната Демократична България, всичко е оправдано, когато става дума за бъдещето на държавата и хората. Направихме голяма крачка назад. Отстъпихме. Не се и натихме. Разбрахме ги. Нещо, което сме си завоювали като първа политическа сила. Мария отиде и върна мандата. Днес с колегите. Като условие да започнем все едно или както ще цитирам Христо Иванов, понеже участваше на срещите. Това, което аз предлагах, преди да се раздадат мандатите, да се направи това, което сега, за да не се вторачваме, първия ли е, втория ли е, кой отстъпил, кой предал, какво станало. Но махаме го това. Оттатъка стои стабилността на държавата. Целта е само в тази посока. Как политическата класа да направи така, че да има редовно правителство, подкрепяно от нашите евроатлантически партньори, от двата клуба, които членува Европейски съюз и НАТО. А как реагираха другите политически сили на идеята за кабинет с втория мандат и двама премиери на ротационен принцип в репортажа на Александър Марков? Има такъв народ, които късно с нощи отеглиха подкрепата си за първия мандат на ГЕРБ СДС, заявиха, че няма да подкрепят кабинети с втория мандат и ще бъдат опозиция. Това е унизително и за двете политически групички. За ГЕРБ, които са на колене пред ПП, след като Кирил Петков им арестува Бойко Борисов, абсолютно незаконно тогава, и за ПП, които допреди няколко часа се кълняха, че с ГЕРБ нищо няма да направят и те съществуват за намакнат ГЕРБ. И в крайна сметка се оказа, че властта е нещо, което ги спиява много по-добре. Лидера на Възраждане Костадин Костадинов коментира идеята за ротационен премиер още преди решението да бъде обявено от Денков и Габриел. Тези хора само и само, защото са оплашени от растежа на Възраждане, за да не допуснат нови избори, те са готови да направят каквото и да било, ще се прегърнат и с дявола. Според Костадинов, изхода от политическата криза са нови избори. ДПС и БСП за България за сега запазват мълчание. Националният съвет на БСП взе решение преди два дни да не подкрепи кабинета Габриел и да участва в разговорите за втори и евентуално трети мандат. Повторно завъртане на рулетката с проучвателните мандати е възможният конституционен начин за ротиране на премиерите, договорено между първата и втората политическа сила в парламента. Вижте какво още обясни доцент Наталия Киселова пред Ирина Цонева. Конституцията предвижда едно лице да бъде министър-председател и в този смисъл, ако бъде избран правителство с министър-председател, предложен втората по численост парламентарна група, то можем да очакваме в определен момент този министър-председател да подаде оставка и
процедурата за формиране на правителство да започне отново от първата по численост парламентарна група, т.е. да бъде връчен проучвателен мандат на нея и така първата група да получи министър-председателското място. В Румъния вече действа моделът на ротационен премиер. Той беше въведен преди година и половина, за да се преодолее тежка и продължителна политическа криза. Смяната на първия с втори премиер трябва да стане в следващите дни и именно това ще е ключов тест за управляващата коалиция в Румъния. Мандатът на настоящия премиер, либерал Николая Чука, изтича на 25 май, след което трябва да бъде назначен министър-председател от Социал-демократическата партия, който да управлява до парламентарните избори през 2024 година. Успешен ли е този модел и ще бъде ли извършена ротацията на премиерския пост в срок? Вижте в репортажа на Ива Стойкова. До дни в Румъния предстои безпрецедентно за страната събитие – либералите да предадат премиерския пост на социал-демократите. Това ще се случи по силата на споразумение между двете основни румънски партии, подписано в разгара на политическа криза през 2021. Ексклузивно за БНТ професорът в Университета за политически науки в Букурещ Андрей Тарано обясни как работи моделът. Такава ротация е доста необичайна, дори уникална в историята на Източна Европа. Тя беше създадена основно за да бъде избегната ситуацията, като в България, може би и Гърция, с други думи политическа нестабилност в управлението в условията на война и постпандемична криза. Идеята беше да се постигне компромис между двете големи партии в Румъния, социал-демократите и либералите, заедно да сформират правителство, за да има стабилно управление през този период. Социал-демократите спечелиха парламентарните избори през 2020, но либералите, които останаха втори, се коалираха с третата политическа сила. През 2021 коалицията се разпадна и вариантът беше предсрочни избори. След тежки преговори беше постигната сделка за управление чрез подялба на премиерския мандат. Така двете големи партии, от които обикновено едната е на власт, а другата в опозиция и идеологически са много различни, съставиха кабинет със следните мотиви. Всички останали варианти бяха по-лоши за румънците. Така се слага край на политическата нестабилност, създадена от предишното дясно правителство. Преди изтичането на крайния срок за ротацията се създаде напрежение заради спор за министерства. Съгласно приетия коалиционен протокол, в средата на мандата, освен министър-председателя, двете водещи партии трябва да си разменят ключови министерски ресори, като транспорт, финанси и правосъдие. Демократичният съюз на унгарците, чиято роля е на балансьор в кабинета, обаче напусна преговорите и заплаши, че може да излезе и от управлението, ако не запази Министерството на развитието. Някои от тези министерства са с голям бюджет, по-голям от обичайното, например министъра на транспорта разполага с такъв и затова те са толкова желани. В други министерства, които управляват европейски фондове, може би подобни на България, няма достатъчно добре подготвени хора за привличането на еврофондове и никой не гледа в перспектива. Така че някои министерства са желани, други не. По план, премиерът Николая Чука трябва да подаде оставка на 26 май, за да даде ход на конституционната процедура за ротацията. Стачка на учителите и нерешени въпроси за пенсиите допълнително усложняват ситуацията. Не знаем дали споразумението ще бъде изпълнено в срок. Вероятно ще бъде отложено, но не знаем до кога. Подобен модел на ротационно управление беше приложен с различен успех, например в Израел и Република Ирландия, но работи ли в Румъния? Вероятно, още в края на тази седмица ще бъдем свидетели на смяната на министър-председателя. Ако това се случи, ще видим дали е успешен експеримент или не. Ако предаването на щафетата се провали, това би означавало предсрочни избори в Румъния. Сега за другата основна тема от днес. Главният прокурор Иван Гешев е дал обяснение в прокуратурата при пълна секретност. Срещу лидера на ГЕРБ Бойко Борисов и номинираната от партията му за премиер Мария Габриел започнаха прокурорски проверки. Това съобщи държавното обвинение. Проверки има и срещу двама от членовете на Висшия съдебен съвет, Калина Чапканова и Георги Кузманов, които искат оставката му. Иван Гешев показа писмо, с което му е поставен ултиматум да подаде оставка. Пусна и записан разговор с члена на съвета Йордан Стоев. Главният прокурор твърди, че записът бил предаден на флашка на служителка в администрацията му.
Проверката срещу Мария Габриел е по сигнал на неназовано сдружение, че без да има право е ползвала общинско жилище в София. Срещу Бойко Борисов, бивш министър и неуточнен брой други лица е подаден сигнал с твърдение за корупция и злоупотреба с власт, който също се проверява. Има и два сигнала с твърдение за законно нарушение, извършени от Калина Чапкънова и Георги Кузманов. От държавното обвинение съобщиха още, че Иван Гешев днес е дал обяснение пред прокурор по две проверки. Едната е за търговия с влияние след негови твърдения, че са му предлагани посланнически постове в замяна на оставка, а другата по сигнала на шефа на националното следствие Борислав Сарафов. Гешев днес показа писмото, с което му е поставено условие да подаде оставка, след като се е прибрал от Съединените щати. Главният прокурор коментира, че вижда координирана атака срещу себе си и ще каже всичко на изслушването във Висшия съдебен съвет, което служебният правосъден министър е насрочил за четвъртък. А и част от нещата, които няма да кажа сега, ще поискам да бъдат чути от членовете на Висшия съдебен съвет в хода на закрито съдебно заседание. Не съдебно, извинявайте. Заседание на пленума на Висшия съдебен съвет. И отговорно искам да заявя, че в качеството на така лице по различни процедури в Закона за съдебната власт и Конституцията на страната, ще поискам отвод на част от тези членове на Висшия съдебен съвет, които може би участват в това покушение срещу съдебната власт. Според Гешев има безпрецедентно политическо обединяване срещу прокуратурата и по думите му това е доказателство, че държавното обвинение си върши добре работата. Казах в предишния брифинг, че това, а и днес го повтарям, е началото, и се надявам да е началото, на края на това, което българските граждани, вие медиите, наричате завладяна държава и края на тези, които българите наричат политически буклук. Трябва и да е ясно, че част от този заговор, според мен, надявам се да не е така, е така наречения закон Зарков, както го нарече един политически лидер, лицето Бойко Методиев Борисов, Крумови закони. Гешев показа негов чат разговор в мобилно приложение с Йордан Стоев от прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет, проведен след като шестима от колегията са поискали освобождаването му. Уговарят се, че в неделя, 14 май, ще се видят. Разговорът беше доста дълъг, така че едва ли мога да го възпроизведа, пък и ще го чуете. Едва ли мога да помна подробности от него, да ви разказвам. Те са интересни. Това мога да гарантирам. Обясних му, че... той между другото ми обясни, че всичко се подслушва. Питах от Данс ли, той каза, ми не знам, ти ще сигурно си сетил. Сега кой ме записва, кой не ме записва, кой ме слуша, български служби, чужди служби, аз не се притеснявам. Гешев твърди, че вечерта след срещата флашка с записа на разговора бил предаден на служителка от неговата администрация от името на Данчо. Двамата разговарят за оставката на главния прокурор и условията, при която той ще я подаде. То и на мен не ми се казва. Аз съм като вестоносец. Не ми се казва това, което трябва да знам. А не това случва? Случи се, защото това, което той ми казва, казва вика, така се получи, че това е истината. И не го знаем, че всички са срещу тебе са се събрали. Скупителната жертва. Как се така? И всъщност той казва, аз вика последен. Седях последен, обаче вика, да, много се натисна по простата причина, че витаминът си спада в изолация. Това вече е от гледна точка на целесъобразност. Да, абсолютно рика. Това е, говорим за политическа изолация. Но добре, кажете ми, хора. Колкото ми атака, моята глава е целта да бъдете от тези правителства. И какво? Основният двигател е... Бойко. Банка, да. В разговора Иван Гешев иска да му бъде гарантирано, че ако подаде оставка, няма да бъде убит, както и гаранции, че взривът срещу него не е организиран от тези, които го атакуват през последните дни. Главният прокурор твърди, че пуснал този запис на оперативка в кабинета му пред всички негови заместници, включително и Борислав Сарафов. Ей да го, Боби, как си? Той ека добре. Ще видим да си добре, той ека, ще видим да си добре. Ека, добре. Еди, кой си? Били ми дала телефона, защото записа беше станен на един телефон. И му пуснах запис.
пред всички. Той каза, не мога да слушам повече това, седя няколко минути и помярско се записват колеги. Аз викам, да, един помяр ме е записвал. Да кажа ли на Рикой си, че е помяр, викам, кажи му. Гешев потвърди, че няма намерение да подава оставка и ще изкара мандата си. Лидерът на ДСБ и съпредседател на Демократична България, генерал Атанас Атанасов, катастрофира на пътя Русе Бяла днес. Състоянието му не е тежко. Инцидентът е станал между тежкотоварен камион и служебен автомобил на Народното събрание, в който са пътували Атанасов и шофьорът му. Автомобилът се е движил в посока Бяла. Малко преди 11.30 на прав участък по неизяснени за сега причини, колата, в която пътувал Атанасов, се е врязала в задната част на тежкотоварен камион с турска регистрация. Пред мен имаше колона от автомобили и камиони. Всички намалиха рязко. Наложи се да спра много бързо. Колата зад мен обаче не успя да спре и се удари в мен. В нея имаше двама души. На място са пристигнали екипи на полицията и спешна помощ. Атанас Атанасов е прегледан в болницата в Бяла заради болки в гърдите и рамото. Оказва се, че генерал Атанасов е с две травми. Едната на дясно рамо, другата на гърдите. И му бяха направени образни изследвания, рентгенографии на местата на травмите, от които нямахме данни за фрактури, счупвания. А и след прегледа му дадахме един оклис, нали, обезболяващо, защото той от друго просто нямаше нужда, ни той напусна лечебното заведение в добро състояние. Не успяхме да се свържем с Атанас Атанасов по телефона за коментар. Шофьорът не е пострадал. Щетите по служебния автомобил са сериозни. Причините за катастрофата се изясняват. Досъдебно производство за хулиганство е образувано, след като сградата на Европейската комисия у нас беше залята с червена боя вчера. Брюксел остро осъди вандалските прояви. Служебният външен министър заяви, че подобен акт не подпомага нашите интереси в Европейския съюз. Столичната полиция установи от записите на камери, че група лица хвърлят яйца и боя по Дума на Европа. Извършителите все още се установяват. А днес от сутринта фирма за почистване се бори с вандалщината по сградата и тротуарите. Яйцата, да, за няколко часа, но с боята се мъчат много. Това е абсолютно... Не знам как при всичките камери и при полицаите, които е имало, как са разрешили да се случи това нещо изобщо. От Еврокомисията дойде остра реакция. В съответствие с правилата за сигурността в Европейската комисия, представителството ни в София ни информира веднага за случилото се. Представители на полицията са пристигнали и са започнали разследване. Работим с съответните органи за изясняване на случая. Председателят на Европейския парламент осъди в Твитър посегателството срещу Дума на Европа в София. Нашата подкрепа за Украина ще става по-силна, а гласът, осъждащ инвазията на Русия, по-мощен, заяви Роберта Мецола. И от външното ни министерство реагираха остро. Това въобще не е в стила на съвременна България, на демократична България, България член на Европейския съюз. Това наистина е изключително неприятно действие, което не подпомага защитата на нашите интереси със сигурност в Европейския съюз. От партия МИР, организатор на шествието, се разграничиха от проявата и заявиха, че походът вчера не е стигал до сградата, че това е мирно шествие, което спазва законите. От БСП, които също участваха в похода, днес запазиха мълчание за вандалски акт. Но лидерът на Възраждане го нарече похвален. Вчерашната си акция ние показахме, че българските граждани вече се еманципират. Показахме, че няма как да бъдем контролирани отвън. Това нещо водява марионетките. А една снимка на майка с бебе на ръце обиколи социалните медии. Малко след като поддръжниците на Възраждане си тръгват, жената отива да чисти грозните следи от вандалщината, от табелата на сградата на европейските институции у нас. Българският театър днес стана дом на двама прокудани от Русия артисти. Дмитрий Назаров, артистът от известния сериал «Кухня» и съпругата му, също актриса Олга Василиева, доказани таланти в Русия, знаете, бяха изгонени от Московския художествен театър, заради това, че неведнъж са изразявали позицията си срещу войната. На българска сцена в зала 2 Азариан в НДК те представиха спектакъла си «Държавата на криво». България е първата страна, която двамата артисти включиха в европейското си турне, а българската публика им отговори с пълна зала. Половин година преди днес. Смерть войне!
До вчера бил кумир във всеки дом. Сега го наричат предател. Цената на тези видеа е уволнение за него и жена му. Може колкото си искат да се сърдят на думите ми, но когато ти забраняват да се изразяваш, когато ти забраняват да твориш, птичките не пеят в кафез и няма да пеят. Кафезите трябва да бъдат счупени. Принудени да напуснат родината си, но не и професията. Днес творчеството им е като номад, който търси добър дом, добри слушатели и ги намират тук. Есть пропаганда, значит, есть зритель. Есть предложение, значит, есть спрос. Сега живеем извън Русия, затова не сме канени от руските филмови компании. Но се надяваме, че ще се появят международни проекти. Сега, за да дойдем в България, направихме принудителна почивка от новия ни театрален проект. Новото представление. Не се шляем, не си почиваме. Постоянно се стремим да вървим някъде напред, все по-надалеч и по-нависоко. За да дойдат в България, виновна е Евгения. Господин Назаров има много последователи от България и хора поддържат мирно време и затова продуценти прецениха така, че ще стартираме от тук. След това Сърбия, след това Германия, след това Швейцария и така нататък. Безсмертных слов, дарованных нам Богом. Штакетник ребер ваших проломлю. Това не е толкова спектакъл, колкото концерт. Половин година след уволнението им в Москва, това е просто техният начин да счупят кафеза. В Гърция след изборите стана ясно, че следват нови избори. Гърция вероятно върви към нови избори и това стана ясно ден след парламентарния вот там. Дясноцентристката Нова демокрация на премиера Мицотакис удържа внушителна, но все пак недостатъчна победа, за да има мнозинство в парламента. На среща с президента Мицотакис обяви намерението си да върне проучвателния мандат за съставяне на правителство. Още за реакциите след вота, който едва ли ще е последният в страната за тази година, очакваме сега да ни разкажат специалните ни пратеници на БНТ в Атина Делина Радева и Станислав Златев. Добър вечер! Добър вечер, Филипа. Точно така. Избори ще има и те ще са на 25 юни. Това беше потвърдено днес с почти 100% сигурност. И забележете с каква скорост се развиват процедурите тук. Днес президентът Сакиралурупулу покани, за да връчи първия проучвателен мандат на лидера на Нова демокрация Кириакос Мицотакис, а той го върна. Обърнете внимание, чрез един телефонен разговор. Обади се по телефона и така процедурата с втория мандат стартира от утре. Да чуем какво каза малко преди да върне мандата. Посланието на урните беше много ясно. Считам, че няма предпоставки за съставяне на правителство с настоящия парламент и искам да подчертая, че ако избирателната система, която ще бъде в сила на следващите избори, беше в сила вчера, партия Нова демокрация вече щеше да има силно парламентарно мнозинство с над 170 места. Считам за свое задължение да допринеса за преодоляване на това препятствие на простото пропорционално представяне, възможно най-скоро. Следователно, възнамерявам да върна проучвателния мандат за формиране на коалиция, така че да можем да проведем нови избори веднага, щом е възможно. Евентуално на 25 юни. Говорихме днес с политическия анализатор Евтихис Вардуляки за това, което се случи в Гърция вчера и за това, което предстои. Нека да го чуем. Нова демокрация ли управляваше толкова добре или Сириза беше толкова лоша опозиция, за да се стигне до този резултат? И двете. Нова демокрация имаше много добри резултати в някои сфери. Голямо намаляване на безработицата, висок темп на развитие и инвестиции и беше подсилен образ на страната в чужбина. Това са сфери, в които получи одобрение през последните 4 години. В същия период Сириза не успя да промени риториката и начина, по който прави политика от времето на Гърция в кризата. Така основният проблем на Сириза е, че не усети разликата в държавата. 10-годишният период на гръцката финансова криза приключи. Трябваше да затворим тази глава, за да продължим. Освен, че ще се гласува по новата стара изборна система на следващите избори, нещо друго ще се промени ли в картината, такава каквато я виждаме днес, според вас?
Понеже системата, по която ще се гласува, ще даде един бонус от около 50 депутатски места на победителя, това създава и много голяма възможност за нова демокрация да създаде еднопартиен кабинет. Има вероятност обаче да влязат още две или три нови партии в парламента. И ако това се случи, ще се променят много неща. Така че всички много трябва да внимават. Нова демокрация не трябва да показва арогантност, а да убеди избирателите си, че е абсолютно необходимо да гласуват, а не да се успокояват, че победата е сигурна и те да не отидат до урните. Това ще е важното за следващите избори. И така, избори най-вероятно на 25 юли по нови изборни правила и двете големи партии, които спечелиха сега съответно първото и второто място, с нови стратегии ще държат умерен тон и най-вероятно ще търсят средния път. Сложна политическа ситуация и евентуални нови избори в Гърция от Атина. Далина Радева, благодарим ти. Скандално видео показва как 12-годишно момче шофира с над 120 км в час на магистрала Тракия. Детето е било в скута на баща си, чиято книжка е отнемана два пъти заради алкохол. След като очевидец сигнализира в полицията, колата е спряна от движение, родителят ще бъде санкциониран. Свилен Иванов пътува от София за Бургас и остава изненадан, когато в района на Карнобат го изпреварва автомобил зад волана, на който е дете. Мислех да не се занимавам с този случай и да го отмина, но когато забелязах в огледалото, че младежа изпреварва тирове, коли, прави маневри от ляво надясно, реших, че няма да оставя нещата така. Според Свилен, най-малко 20 км детето е управлявало колата. Подава сигнал на телефон 112 и започва да следва автомобила, докато държи връзка по телефона с дежурния в полицията. Преследването стига до Карнобат, когато волана поема бащата на детето. Опитваше се да избяга от мен, опитваше се да избяга от органите на реда, правеше нарушения, минаваше в насрещното, не спираше на знак стоп. На всяко едно от кръстовище, на което се опитваше да завие, имаше по 10-15 метра спирачен път. В Карнобат автомобил е спрян от полицията. Свалени са регистрационните номера на въпросният автомобил, управляван от правоспособното момче. Глоба следва по административно-наказателните преписки, налага се глоба от 100 до 300 лева. Като следва издаване на наказателно постановление. Потърсихме семейството на адреса им в Карнобат, но без успех. Според съседи, 50-годишният Милчо е отговорен баща и не вярват детето да управлявало автомобила. Едва ли. Аз се очудвам. Да, той е много добър футболист. Черноморец тренира. Изобщо е с някакви големи заложби, големи очаквания имат от него. Бащата на момчето днес се е явил в полицията. Казал е, че съжалява за случая и е готов да поеме цялата отговорност. Националната детска болница вече е с утвърден устройствен план. Подписано е споразумение с Европейската инвестиционна банка. Очаква се и анализ за нуждите на педиатричната болница, който да бъде готов до 6 месеца. Конкурсът за проект трябва да бъде обявен до края на тази година. А самият строеж на националната педиатрия ще продължи около 2 години и половина. В навечерието на 24 май Министерството на културата отличи с наградата Златен век 56 творци и културни организации за техния принос в развитието на българската култура и духовност. Талантът е отредил на отличените мястото на най-обичаните сред нас, а знанията и примерът им са повод за гордост. Ако нямаме култура, какъв народ ще бъдем тогава? Културата обаче има винаги нужда от водачи. Днес ние сме се събрали тук, за да почетем вас като хора, които осветяват пътя на останалите. Журналистът Иван Гарелов беше удостоен със Златен век Огърлие по случай своята 80 годишнина. Оценявам наградата като израз на уважение към моята професия. По-често журналистите трябва да бъдат поставени редом с останалите дейци на културата. Сред носителите на най-високата степен на отличието са още актьорът Ицхак Финци, бившият министър на културата Георги Йорданов, музикалният критик професор Боянка Арнаудова, председателят на Съюза на българските писатели Боян Ангелов, дългогодишният ректор на УниБит професор Стоян Денчев и актьорът Владимир Пенев, който за церемонията се завърна в Министерството на културата,
10 години след като беше на министерския пост. И сега ми е изключително приятно, че се връщам точно по такъв повод, за да ме наградите. Благодаря много. Чувствам се наистина специален. Награди получиха и професор Владко Мурдаров, който ни учи как се говори и пише правилно, водещият на предаването «Вечната музика» по БНТ Марио Николов, както и издателят и бивш директор на БНТ Иван Границки. Така се разделяме. Приятна вечер. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.